шоуто за милиони Big Brother All Stars. Милиони мравки днес налазват къщата в новата мисия на звездите. Лорд Минчев получи ролята, която чака цял живот. Тази на кралицата майка, която целият мравуняк чинно ще обгрижва и ще гаделичка под антенките. Най-яките мравки Боби и Джаферович пък се превръщат в войни пазители на кралицата. Жалко само, че накрая точно пазителите ще се окажат термити агенти, които подриват кралски авторитет с обидни клюки зад гърба. Ще може ли Евгений да преглътне нараненото достоинство? И има ли прошка за подобни грозни клевети, като тези, които чу на номинациите? Междувременно, най-притеснителната мравка Къти се оказа готов на чудеса от храброст, дори да се превърне в страстен месояден само и само за да се издигне в очите на останалите. Не мога да повярвам. Но дали усилията му ще му спечелят реално уважение или само съжаление? Въобще е тежък и неблагодарен е мравешкия живот. Друго си е да си Казанлъшки Казанова, край басейна в най-известната къща на България и да се закачаш с една от най-популярните и съблазнителни певици. Ден 9. 12 часа и 32 минути. В ранния дъждовен преди обед, съквартирантите в Big Brother All Stars решават да се възползват от лукса на къщата и да поплуват в басейна. Днес една от най-красивите жени, прекрачвали прага на къщата, Десислава, ще прикове погледите със специален имидж за случая. Ако може, сега да влязат в басейна. Да, можеш. Обаче ток имаме ли? Ток ме интересува. В такова. В питон. Унисон с това. С банския. Ти имаш много хубава талийка, такава. Много ти е женско, да. Много ти е женско всичко. Да. Да. Аз имах такава талия. Айде на три. Едно, две, три. Как е водата? О, Мадонна, бия! Аз да ви една събера, от най-прочутите ни журналистки, разследващият журналист Соня Култоклиева влиза за днешката, както цял живот е правила, в басейна. Фалшивият лорд Минчев ви поема халата, за да види отблизо прекрасната й кожа, която прилича на английско такси. Ето Соня каза, ох! Нашата публика е във възторг. А на Боби му спадна ентусиазъм. Вярна на своите разследващи инстинкти, Соня Култоклиева разследва плочките и вече е почти готова да попита Big Brother откъде именно ги е купил. Дами и господа, на вашето внимание представяме известната народна певица Десислава Чомбева. Не, не, ще се така. Мръч! Петнайсет часа и 33 минути. Оказва се, че плейбоят на къщата Борислав печели женските сърца не само с изваяно тяло на гладиатор, но и благодарение на своя богат опит с дамите. Сега казанлъшкият Казанова открито флиртува с русокосто миньонче Десислава, демонстрирайки своите качества на тънък познавач на женската психика. Но ви обичаш едрите мъже? Аз ли? Атлетичните мъже. Аз съм имала и ниски гаджета. По-ниски от тебе? Да. Не по-ниски от тебе. Един съм се... Един съм се... 3,70. Примерно. И 3, да. Ти си имала някакви... Тия мемеец беше това. Ти някакви такива харесваш. То ми е високи за... Спортистите, нали са добре? Добре са спортистите. Ме не е до спортист. Не, защото по принцип аз смятам, че физически добре сложен мъж е... Е физически добре сложен мъж. Физически добре сложен мъж и в други отношения.
Мен пруно имаме меците, такива не ме кефат. Много са груби и аз не знам кума да харесва това нещо. Моят приятел, виждам ли се? Изглежда дечко, бе. Той е много малък изглежда. Там особено на клипа. Изглежда малък. 9 години е по-млад. Колко? 9. 9. Кой набър е той? 8-8. Той е на брат ми набър, смятай. Той си много... тарикат. И много... Тук сме събрали само такива. И над. Почти може да се справи с всички упражнения. За плуване... Да. Е номер едно, той е много дълъг. Той има много, много дълги ръце. Ай сега запълне да не говоря. Не, имаме и тебе ще те бие. Аз съм 4 години и вадърболи, ще ме бие и другата година. Ще те бие. Добре. Виж как я скача. Смешно ще те направи на плуване. 10 сантиметра си повече, не си по 10 сантиметра. Но не, до сантиметра. Ма нашите ръцете му са 15 сантиметра по-дълги от твоите. Ти какво гибон не го направи? Не, той има много дълги ръце и крака. Много е такива. Ей, такива много дълги. Просто с крайници. Аз съм съразмерен. И след това... Разтяга ти така, трябва да отговаря на дължината ти за пропорционалност. Говорим. Той... Не. Това е извън пропорциите. Извън пропорциите, с много мега дълги ръце и крака и само като направя така и отвява всичко. Е, голяма реклама. Кажи ми сега, какво ти обещава за тази реклама, ефирна реклама. Нищо не ми обещава, не, нищо. А вие сте, не сте заедно вече? Не, не сме. Но сега ти липса малко, или? Какво малко, бе? Тя, вижте, как те влезна от тук, само да не оговори. Не, вярно, не съм казала нищо. Ай, може за себе. Имам куческа памет, помня всичко, което си ми казал от първия ден. Зарко това, Зарко това, Зарко тук беше толкова добър, Зарко това правеше така. Съвет ще ти дам, като на приятел. Ако искаш нещо хубаво да ти се случва в живота, старите страници трябва да ги затваряш. Не ми се говори тук. Не, време се свекува. Бе, има живо, нали, на някоя маса, ще седнем, ще пием, ще едем, ще говорим. Но ти го казвам като приятел. Ма тя си знае, смисъл. Много тежко. Но ще е времето всичко лекува. Виж сега, единственият начин да го преживееш това нещо, да намериш човек, с който да го направиш. Клин-клин да избивам. Ами няма как, повера. Не може така толкова, толкова скоро. Толкова начесто ли? Не толкова скоро, след това не може. Да, да. Защо да не може, мило? Ти знаеш, че от една връзка ще влезеш в друга връзка и ще се чувстваш сто пъти по-добре. Знаеш, че винаги така ми се случва. Връзка. И след така влюбено, обаче това беше по-различно. И това може би беше единственият човек, който наистина беше нещо много различно за мен, а все ми повтаряше, че един от всички. Изненади, прави ли? Да. Еми, това е това. Мога да ти изброя нещата, които всяка жена обожава. Ама не много, малко. Е, малко, ама то... Вижте, ама ги помня всички. Имал съм приятелки, добре, ти няма да ме правиш някой изненада. И като ти направил изненада, нали? И тя се изненадва, защото оценя. Да. Защото като почне всеки ден, нали, цветя, малки подаръчета, тя си казва... Нямам елемента на изненада, няма да се. Докато седиш, изведнъж, пам, направиш един подарък и тя, вау, виж какво ми даде моето момче. Ние не съм месец, два, три, ти пак нещо прасиш и тя оценя ги тя. Пак нещо прасиш. Това е, всяко едно пренасищане, губи усещането. Колко опасен бъдеш. Мамо. Ти като енциклопедия ме мога да слушаме. Да, относно тия неща, връзките и отношенията между мъж и жена, просто съм магистър. Повярвам, ще ти кажа неща, които наистина са достоверни и факт. Правиш ли ги, получава се. Изпитал съм го на собствен гръб всичко. Ден 10. 8 часа и 34 минути. Докато 7-те реалити звезди блажено спят под покрива на Big Brother, в къщата са се промъкнали стотици нови обитатели. Имението на Big Brother в Нови Хан е преобразено за новата седмична мисия, а на съквартирантите им остава само да гадаят какво ги очаква в следващите дни. Как мравки, бе? Къде? Вънка ли, бе? Днес нека даже и в мивките има. Явно се готвят за Хелоуин парти. Какво ще ги правят тия мравки? Ще ги ядем. О, мравка не ям. Аз мравка не убивам, пък не ме интересува. Това ми е стратегията. За спечелване на играта. Ha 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 ha!
Ще жените и сладко почите, целувам ти аз. Дами и господа, започва мисия Мравуняк. След малко кралицата майка Евгени буквално ще се качи на главите на съквартирантите, а най-дребничката мравка Къци ще понесе най-голяма тежест от всички и най-страшната участ за едно насекомо – да бъде настъпен. Как Къци стана Куци? И опазиха ли храбрите войни Боби и Джаферович яйцата на кралицата? Останете с нас! Дами и господа, добре дошли отново в царството на реалити героите Big Brother All Stars. Мисия Мравуняк започва плахо като Къци на номинации, но бързо ще набере страшна скорост. Кралицата майка Евгени ще установи абсолютна монархия и колонията буквално ще се превива под благородната му тежест. А плахия мравок Къци е на път да се изправи смело пред най-жестокото за него изпитание – да загърби здравословния режим на хранене. Може би не е за вярване, но в Big Brother всичко е възможно. Ден 10. 10 часа и 11 минути. Време е съквартирантите да разберат какво се крие зад преобразяването на къщата. Както виждате, къщата на Big Brother се е превърнала в огромен мравуняк. И след малко вие самите ще се преобразите в мравки. В новата седмична мисия съквартирантите ще са трудолюбиви и дисциплинирани мравки, а успехът на задачата ще зависи единствено от техния отборен дух и всеотдайност. Всяка мравешка колония се състои от кралица-майка, мравки-войници и мравки-работнички. Първата ви задача е да изберете кралицата-майка. Кралицата трябва да е този съквартирант, който има най-силно изразен, неподражаем, аристократичен стил. Това е кралицата татко. Съквартиранти, кой от вас ще бъде кралицата майка? Мога ли да отида за малко до стаята? Една секунда само. Корона ще сложа. Има си нещо, той подготвено за кралица майка. След кратко съвещание, майка се съгласи да участвам. Така, Big Brother, ясно е, че кралицата майка ще бъде Евгени Минчев. Предлагам Джаферович и моля това да се обсъди също така. Аз съм за Евгени. Рискувайте. Който е за Евгени да си вдигне ръката. Е, той има ли други предложения? Има Джаферович. Е, за Евгени само. Big Brother вижда, че решението на мнозинството е Евгени да бъде кралицата майка. И Big Brother приема това решение. За да се преобразят успешно в всеотдайни мравки, съквартирантите ще носят ден и нощ специални мравешки костюми. Менюто на мравките през тази седмица също е специално. И докато кралицата майка ще се глези с отбрани деликатеси, останалите мравки ще трябва да се хранят единствено с житна каша. Освен това, мравките сами трябва да разпределят ролите, които ще изпълняват в мравуняка на Big Brother. Мравки, де? Кои двама от вас ще бъдат мравките-войници? Боби Джаферович. Е, физически те са най-силни. Логично. Не само, готови сме да мрем за кралицата. Най-вече. Да живее кралицата. Време е кралицата майка да обясни мравешките задължения на всяка мравка в нейната колония. Ако те не се изпълняват съвестно, то кралицата майка има право да ги накаже с изгнание в мравешкия изолатор. Бидони, пълни с кравешка тор и рибешки вътрешности. Кралицата майка, аз командвам целият мравуняк. Нейната дума е закон. Кралицата майка е изключително мързелива. Затова мравките войници я пренасят на специална носилка с балдахин, когато и където тя им заповяда. Кралицата майка няма право да се придвижва сама. Тя винаги трябва да бъде пренасена само с носилката. Кралицата майка живее в летаргия и по тази причина е сериозно обездвижена. Тя често е със схваната и подути крака. Затова много често получава крампи на крайниците. Всеки път, когато мравките войници чуят този сигнал,
Единият чак трябва да започне да прави масаж на краката на своята кралица. Кралицата майка е толкова разгледана от живота, че дори не се храни сама. Нейната лична гвардия и подава в устата всичко, което тя пожелае. Освен това, през цялото време мравката войник трябва да масажира меката част на ухото на кралицата майка. Давайте се гаври това. Мравките войници се грижат и за тоалета на кралицата майка. Те мият зъбите на кралицата и се грижат за нейната прическа. Най-големият кошмар за всички мравки е свирепият и безпощаден мравояд. Когато мравките чуят този сигнал, всички мравки трябва по най-бързия начин да се скупчат около кралицата майка. Всички мравки трябва да легнат върху нея и да я покрият с телата си. Мравки, да живее кралицата майка. Да живее. Амин. Аз ще бъде кралицата. Често така. Ще стане тук скандал, но ще се скарат. Бойкотирам и виж кое стане. Ти отпрати ли зад искам? Ама ти отпрати, защото тежестта ще ти е само от... Ай ти с... Аз кое ще... Да, долна метрополия, знаеш колко тежи да е задник. Дано си бил на диета последните дни. Защо идвате с старата каляска? Защото новата ти е на ремонт. На кралица се говори на вие. Извинявам се, кралица. На къде искаш да отнесе? На къде ваше величество? Към Хърватска. Ма на къде да го носим? Обиколете така. Къде ще ти го носите? Той само има право да се придвижва по този начин. Да го носим в кинема. Нима ви камерите. Дванадесет часа и дванадесет минути. Като особа с богат аристократичен опит, Евгений Минчев влиза в ролята на кралица майка повече от успешно. Малко след началото на мисията, лордът вече е отекчен и решава да се разнообрази с водопад от прищевки към своите подчинени. Капризите валят, а съквартирантите, точно като истински мравки труженички, изпълняват всяко едно желание на своята кралица. Може ли да помолим кралския шут да ни развесели? На кралицата е горещо. Не отварите, но ми подухайте. Не трябваше ли да си смеете за днеска четвъртък? На чефер ще му стана много забавно. Престанете. Много моля да ми излъсате. Да ми бъде донесена носилката. Може да ме оставите тук за една минутка. Въртете някой да ме почеше по главата. Да ми донесете плодовете или ми занесете до плодовете. О, колко обичам папая! Вон Джаферович, донесете златната ми лъжичка, която бе обсебена от една от моите слугини. Та не е така глупост направо. Светли да са дните, които ме избрахте. Там ми омръзва, искам друго. Искам една трета ягодка. Мога да ви опитам другата форма? Заведете ме до кухнята и ми направете турско. Какво е? Ами вие внимайте, защото това може да е смъртоносно. Не дейте. Чакай ви. Не, наистина внимайте, защото това е лудост. И ми лудост, ама аз не мога. По-нисичко, по-нисичко носете, защото това наистина е лудост. Тринадесет часа и 24 минути.
Борислав и Джаферович са най-личната армия на кралицата майка и в качеството си на гвардейци, двамата са длъжни да се грижат за насъщните и нужди. Като суетна кралска особа, комфорта на Евгений зависи и от безупречния му външен вид. Време е мравките войници да се погрижат за красотата и релакса на кралското тяло. Не миете зъбите ли? Да. Айде прическа да проведете. Червилци, иска ли ваше величество? Да. Нека специално чрез полискате или обичайте. За една кралица. Аз не знам как се вече. Как им се го слави? Часа и 43 минути. Мравуникът на Big Brother е видимо уморен след стрикното изпълнение на всички прищявки на кралицата майка. В отруденото си ежедневие, мравките работнички са на път да дадат първата си жертва. Мравки, Big Brother има ужасна новина за вас. Big Brother научи, че една от мравките в колонията е била настъпана по невнимание от разсеян турист в полето на Нови Кан. Туристическата му обувка почти е смазала горката мравка. Сега вие трябва да помогнете на Big Brother да разбере коя е настъпаната мравка. Тази мравка е безхарактерна и липсва собствено мнение. Може да се каже, че обича да увърта и да шикалкави. Настъпаната мравка ласкае силните на деня и често се случва да изоставя приятелите си в беда. Мравки, коя от вас е настъпаната безхарактерна мравка? Къси! Big Brother вижда, че туристическата обувка ти нанесла сериозни поражения. И сега ти трябва време, за да се възстановиш. Ти се нуждаеш от почивка и лечение, за да се върнеш напълно здрав в мравешките редици. От този момент, мравко, Big Brother и останалите мравки ще те наричат настъпаната мравка Куци. Куци! Гениално! Ай, Куци, Куци! Ай, душичка, жаба! Не е проблем. Аз съм играл така роля в Комедия дел арте. Целия в бинтове. Да, сладък си. Да му се отнемат всички титли. Освен титлата на стъпан. Дреме му на Куци на Сайдера. А как стане бе Къци? Значи минава някой върху теб и какво? И ме смачка. Той беше един пиян руски турист. Нека да му се чувстваме. 3-4. Точно на теб ли бе Къци? Ей, Куци. Като настъпана мравка изглеждаш отстрани. Къде според теб е мярката при Къци? Докъде е склонен да се самоунижава? Не ми се мисли. Много. Много е способен да се самоунижава. Къци изпитва една странна, мазохистична енергия да привлича унижението, да го задържа и сякаш да се люби с унижението. Не след дълго, настъпаната мравка Куци трябва да се заеме с лечението си. Big Brother е приготвил специални илачи, с които Куци да изцели настъпаната си мравешка душа. Настъпана мравка мижитурка Куци. Тялото ти е изтощено и няма нищо по-добро за теб от мравешката медовина. Big Brother не успя да открие мравешка медовина, но нейният най-близък заместител е лимонадата. Да, не, не пие газирано. Да, не пие. Пие, да. Ти трябва да изпиеш 1 литър лимонада. Куци, обичаш ли газирани напитки? Не, не е полезно за организма. Вдига кръвно налягане. Второ, образува газове излишни в организма.
Изобщо нищо полезно не намирам в газираните напитки. Не употребявам газирани напитки, както и напитки с разни отцветители в тях, вкусители, Е-262, Е-268 и така нататък. Жесток. В случая го правя за бюджет. Ще спи. Куци, по-добре ли си? Не. Тогава твоето лечение ще продължи след малко. О, горкия. Идем до туалетната. Иди да побърнеш, да. Сега кой знае, кой ще ми измисли. Кога храна? Да напълне нещо за хапване му да даде. За да оздравееш напълно, ти трябва да се заредиш с достатъчно протеини. Куци, можеш да повдигнеш по хлупака. Не. Учи? Не, не. Крендърш? Сланина някак. Настъпана мравка, мижитурка, куци. Биг Брадър е приготвил за теб изключително полезното за всяка мравка мравешко желе, наричано още пача. Тя има много тайни съставки, но най-известните са свински уши, свински крачета и кремвирши. Куци, имаш 4 минути да се нахраниш. Ще повърна. Дай, ще повърна. Много вкусно ми изглежда. И аз така обичам. И аз много обичам. Пак ще да го. Аз няма да мога. И отсетче. Не мисля, че съм. Не. А много гадно. Не бе, брат. Ще опитам кремвирше, това може да е. Това е става. Куци, обичаш ли кремвирши? Много. Любимо, само това ям. Трущалчетата са приятни. Бе, не говори аж. Мисля, че Боби ми завижда много в момента. Настъпана мравка, мижитурка, куци. Харесаха ли ти свинските уши, свинските крачета и кремвирша, които ти умете за 4 минути? Превъзходни бяха. Прекрасно. Напрежението на болната мравка, куци си каза своето и дори протеина на свинските ушички не може да го вдигне на крака. Рете на ново алтернативно лечение за стъпканата мравка, маска с лечебна слонска тор, пътпъдъчи яйца и японска хума. Единственото, от което се нуждаеш, за да се почувстваш отново в перфектна форма, е да намажеш лицето и косата си с специалната регенеративна мравешка хума. Очичките. Малко по-остата сега. Ще ще ги отвори. Извинявам се. Изплъзна ми се от ръцете. Говори Биг Брадър. Негово величество, кралица Тамайка и мравките работнички трябва да изберат място, където настъпаната мравка мижитурка куци да изсъхне напълно. По средата срещу бара. Там точно много добре. Или там. Смятам, че като един поданник получил своето поданство с много прикриване, с много самоотлъчки от кралската ни армия на мравките. Той чисто и просто е заслужил напълно всичко, което вие му предписали. Осемнайсет часа и 30 минути.
Основна цел на всяка мравка е да опази кралицата майка и яйцата с неродените й рожби, като най-голяма отговорност за сигурността в мравуняка носят мравките войници. За да демонстрират своята лоялност към короната, двамата кралски гвардейци се подлагат на тежко физическо изпитание. На финала само един ще се окичи с титлата най-силната мравка в колонията. Освен спокойствие на кралицата, това звание ще донесе доста привилегии на своя притежател. Мравки! Кралицата майка е безкрайно отекчена. Негово величество има нужда от зрелища. Биг Брадър реши да организира гладиаторски двубой между двете най-силни мравки в колонията. Борислав и Джаферович, сега вие ще покажете кой от вас превъзхожда другия. Вие ще трябва да пазите яйцата на кралицата майка. Вие ще трябва да застанете в лицева опора на една ръка над яйцата. Първият от вас, който падне върху яйцата и ги счупи, автоматично губи състезанието. Победителят ще бъде провъзгласен за най-силната мравка в колонията и ще може да си поръча вкусна вечеря заедно с кралицата майка още тази вечер. Измина една минута. Коя е най-силната мравка в колонията? Кой е по-силен? Борислав или Джаферович? Кой превъзхожда другия? Това е въпросът. Джаферович, ти доказа, че си най-силната мравка в колонията. Ти победи Борислав в абсолютно честен двубой. След малко ти, заедно с кралицата майка, ще можеш да си поръчаш вкусна вечеря. И да не го храниш. Освен това, от този момент нататък ти си освободен от своите задължения към кралицата. Ваше Величество, сега вие трябва да изберете коя от останалите мравки в колонията да замени Джаферович като мравка войник и да започне да изпълнява неговите задължения заедно с загубилия двубоя Борислав. Нека това да бъде настъпаната доскоро мравка, но вече ръкоположен от мен за граф Кацасион, късен Кицасион, Къси Вапцаров. Мравка Къци. От този момент Къци и Борислав ще изпълняват всички прищявки на негово величество, кралицата майка. Спокойна вечер. Чакай да близна малко лице. Не. Никъде ще провалиш мисията. Вземете си костюм. Само да помириша, да помириша. Оф, ти кача не си яла 26 дена. Ама как бързо се издига Къци, а? Но докато някои от поданиците следят и косъм да не падне от главата на Евгений, други направо го скалпираха и то подмолно в гръб. Първите открити номинации изблъскаха лорда с истинското отношение на Боби към него и с доста неприятни клевети. Има ли лек за нараненото достоинство на кралицата и какъв ще бъде категоричният ти отговор? Останете с нас!
Здравейте, дами и господа, това е Big Brother All Stars, думът на реалити звездите и най-бляскавият мървоняк в ефира. Денят в къщата се познава по вечерта. И по-точно по вечерта на номинациите. Вчера Борислав, наред с това, че злепостави себе си, кикотейки се на гърба на Евгений Минчев, изцапа и лорда с отвратителните си твърдения. Възможно ли е прошка от Евгений? И как реагираха останалите, когато взривоопасните клюки на Боби стигнаха до техните уши? В къщата цъка страшна бомба и експлозията се очаква всеки момент. 21 часа и 24 минути. Тази вечер съквартирантите за първи път чуха аргументите, с които останалите ги предлагат за изгонване. Най-обстоятелствена в своята номинация срещу Ваня Червенкова беше Соня Култоклиева. В своите аргументи срещу бизнес-дамата тя излезе отвъд пределите на къщата, критикувайки дори професионалните качества на Ваня. И напрежението започна бавно, но сигурно да ескалира. Изключвам за себе си го. Да ти обявя, че от тук нататък, не само в този формат, но и в живота, аз няма да ти говоря. Ти за мен си изключително лицемерен и дволичен човек. Човек, който те нарича с толкова обидни думи, ти не го номинираш. Аз, която нищо не съм ти направила, но се подразни от факта, че аз се заставам и зад Къци, и зад Евгений, и не заставам зад тебе. Зато я на... Това ти бяха просто много излишни приказки, защото Яна ми е толкова близка приятелка, колкото ти изобщо не можеш да си представиш. И смешните ти долни игрички просто няма да минат пред мен. От този момент аз спирам да ти говоря. Добре. Както в този формат, така и в живота. Благодаря. Приема. Да, да, не ти да вратико. Не, всеки има право на свое собствено мнение. Абсолютно. Съгласна. Просто не, игрите са ми ясни просто, но не за сметка на толкова гнусни, обидни думи, които тя знае много добре, че ще чуе цяла България, които изобщо нямат нищо общо с истината. Безспорно най-тежкият удар тази вечер обаче падна върху Евгений Минчев. Борислав го замери с отвратителни обвинения, които в последните дни упорито разпространяваше зад гърба. Думите на казанлъжкия плейбой втрещиха всички в къщата и се превърнаха в бомба с закъснита. Дай ми като ли някоя снимаща нещо. Малко, аз снимка да ти дам. Е, каква? И се снимах, снимах на работа му пратих. Така? Да, така, гледай, да, такова. И му напратих там 5-6 снимки. О, много благодаря на това. Всичко викам добре, викам сега чакам, викам добре. Да се реваншираш. Ужас. Има следващото парти като дори, вика, 3-4 дена, вика, да носиш едни и същи чорапи. Чай ти камери. Яко. Не може да има прошка. Сериал. Да. Не турски ми не знам. Надминаха всичко. Ех, че има интуиция. Имам интуиция. Правилно ли разбрах, че се платил на Евгений? Няколко снимки на члена си. Вътре така стана. Аз разбрах ли? Само аз ли така помислих? Ами аз така го разбрах. И как да го разбереш по друг начин? Според мен това е най-интересно като коментар. Като... Всяко чудо три дни най-голямо за 4. Може ли хрупате? Не стига на всичко и хрупане. Няма нужда да мълчите, ще изкараме шоуто. Добре бе, дай да ги говорим нещата сега. Аз нямам какво да говоря. Що? Какво няма да говориш? Да чакай малко сега. Чакай да ги да си кажа. Ти са ни там няма и не ме приближавай, не ти случи случка. Не, да кажа нещо. Там. Няма да седам. Тога не ми говори. Що да не ти говори? Ти не, като дете, малко, като малко дете си. Това е, значи, искам да ти кажа нещо. Преди 3 дена. Казах там, остани и не ме приближавай. Ще правя каквото си искам. Защото си като малко дете си. Аз имам да ти кажа някои неща, ти не искаш да ме слушаш. Искам да ти кажа, че наистина се чувствам, че трябва да се извиня за някои работи. Това, което е било преди 3 дена, чакай малко. Ти знаеш какво се е случило. Извинение, никой не говори за нищо. Аз ти го казвам.
аз дойдох тук, макар че мога да се тръгна ей сега. Ма и аз мога да се тръгна. Ама добре, ако ще се прекъсваме, ще ви оставя си говорите добре, сами. Добре, кажи, па ти мен не ме пускаш, ти кажа некои. Никой на никого не се сърди. Ще излезем навънка, ще се изяснат нещата по най-приятелския начин с всички. Кой на кого искал чорапи, кой на кого праща снимки. Така че стойте си по местата, не искам извинения от никого тук. Като малко дете си. Напротив. Да, като така, мъдро, аз като признавам, мъдро вековно дърво. Аз ти казвам, аз признавам. Не ми опадат че... плодовете, пускам висянка на всички. Не искам нито извинения, нито обяснения. Както прецениш. Ти казвам, че реагираш като малко дете. Знаеш как се нещата тържат, кое и какви нещата са били между нас двамата преди 3 дена, преди 4 дена, преди 5 дена и какви са били последните 2 дни? Ма, Ваня, никой не изисква извинения от теб. Никой на никого не се сърди. Аз искам да го направя, ще ти казвам. Аз не искам да го чуя. И защо? Ти говори зад гърба ми. Точка. Живейте си живота, аз не се чувствам обиден. Аз знам какво, от кого съм искал и какво съм получил. Така че, нали, няма нужда да се обяснявам. Аз съм си получил своето, което съм поискал от този, който ми го е дал в пълноценност. Тая е толкова... Що? Това е за протокол. Боже, няма да получи. Конкретни случки не бива да се разказват принципно, защото... Откъде конкретно? Значи ти си идвал 15 пъти вкъщи, 5 от които сам. Праща си голите снимки, какво? Кажи какво? И ми прави, че ние му говорим за гърба и че му говорим някои думи, които не трябва да ги кажем, разбираш. Ти признаваш, че си идвал на парта, но не всеки път е било парта. Дори не ми се мисли какво влагаш в това изречение. Баби е добро момче. Той е добро и симпатично момче, но... Евгений, чакай. Нещо се объркал, може би. Тя наистина е нещастна. Ваня, тя наистина е нещастна. Кой бе? Градината. Коя градина? На Big Brother. Що? Има всички ли какво? Да. Ма нямам микрофон, за който ти говоря. Вече свърших. Боби, ти по този начин искаш да стигнеш до финала. Аз съм човек, който казва нещата директно в очите и казвам нещата с истинските им имена. Ваня Джаферович, за разлика от тебе, е постигнал малко повече в този живот. Най-малкото е създал 2 деца, които ти дори не си имал смелостта да установиш дори едно. Само това ще ти кажа като родител. Уха, ето че ураганът се завихря и просто не можете да го пропуснете, защото той ще повлече и вас. В големия скандал се включва и Червенкова, вторият най-силно наранен съквартирант на номинациите снощи. И утре ще станем свидетели на мощната атака по всички фронтове. Нищо вече не е същото. А в понеделник ни очаква поредното зрелищно изхвърчане от къщата на една звезда. Ако не искате това да бъде мачо-мравката Борислав, спасете го на 17-701. За да остане Ваня Червенкова в разръчкания All-Stars мравуняк, гласувайте за нея на 17-702. За да задържите кралицата майка Евгений на трона на Big Brother, номерът за SMS-и е 17-703. И ако не искате антенките на Къци съвсем да оклюмат, спасете него на 17-704. Първите открити номинации в мравуняка сринаха отношенията в къщата като кула от карти. И още утре заедно ще видим как те изцяло се пренареждат.
Ще се намери ли кой да застане зад Евгений и да защити накърнената му чест? Може ли въобще Борислав да оправдае приказките, които наговори? И докъде е готова да стигне Ваня, за да си върне позициите и авторитета в къщата? Гледайте ни утре от 20 часа, сега останете с Нова и X-Factor. Най-музикалното реалити в ефира от мен Александра и най-великото шоу на планетата. Чао и приятна вечер!